이때다 싶으면 Стягаме ви нашата нова група партньорски пес. Новен сингъл на Тупсъм. Тупсъм, ти готов ли си за друга? Тупсъм, ти готов ли си за друга? Ола, ние сме готови, вие дали сте готови? Да, ние сме готови, но не ви кажем нещо. Тупсъм, ти готов ли си за друга? Тупсъм, ти
Представяме ви нашата група Въздушните! Аплодисменти! Всички имат много мечти. Аз имам и мечти. Всички имат много мечти. Ние имат и те. Чао, как сте? Аз съм добре. Елате вие от така и се разкръщете. Градите си, разкръщете. Няма, не се срамувайте. Ние сме пичове, вие сте пичове. Имате жени, всички имаме. И познайте мечтите. Всички си ги разкрите. Представяме ви радио от бандата Въздушните! Здравейте, как сте? Аз съм добре. Елате на данска и се разкършете. Не дейте да словите прави, просто се разкършете. Ето, и аз се разкършвам. Ако искате, ще ви помогна. Не се срамувайте, но всички сме приятели. Няма никакви проблеми между нас. Приятели, добри сме. От сутринта се познаваме. Но ето ни, кога сме най-добри приятели, няма да се спрем. Ей така, ние ще отдуваме, ще ходим на купони. Няма да спираме, ще се напиваме. Ей така, ще стане вечерта. Няма да спрем, чувате ли? Представяме ви нашата група Бързи ярки пет. Новия ни сингъл Чак се кари! Чак се кари, осъзнаваш колко много съжалявам. Да, чак сега осъзнах колко много съжалявам. Сетили ми се да друга съм момиче. Да, но най-много мисля за теб. Наистина така ли? Да, но по-точно мисля за нея. Така ли? Добре се рече. Чао. Пляскайте се! Представяме ви нашата група Бързи ярки пет. Новия ни сингъл Оставам тук. Оставам тук, аз оставам тук, аз обичам друг. Но не идете, но не идете. Оставам тук, аз оставам
Почни.